Как си го качвам? Чакай сега да снимаш да помогна. Чакай се обича само вие си. Ма го качих. Перфектно! По-добре от мене го качи даже. От мене по-добре го качи. Колко пъти е тук съм фалял мотора и стига до това камък, а тя пъти как съм направил тук. Обаче видя ли мамо стара, виж как хората деца са казали... Имаш на клип, че ли? Да, клип правя в момента. Хората са казали като те. Очите се плашат, а ръцете се не плашат. Това нещо Иван Банкера тук искат да направи хотел. Тук спаха момчетата една вечер, казаха, че е много хубаво мястото и ще да направи хотел. А дано да направи, да имаме да отсядаме. А дано направи. Поне 2 етажа да бъде, Ванка. Криси, какво стана? Не мога да следя, как не мога там. Иди да сега. Удари ли се? Какво стана? На свободна ли? Да. Ма щупи лошото за предната спирачка, нали? Те трябва да бъде. Нали? А сега да видим баб Пет, какво ще вика, като се прибереш. Как ти се горе? Да не потегнеш кръка отдолу. Там до моя мотор го подпирай! Майка ще да еба. Майката не става.